Самото начало, самото ни включване беше много, много интересно, с едно плаване по море, едно откриване на цели. Мисията, може да се каже, че беше един доста сложен социален казус, който трябваше да разрешим, но всъщност това се оказа най-голямото предизвикателство, човек да пренебрегне някои свои бариери по отношение на различни етноси и хора. Най-ценното за мен се оказа обаче срещата с хората, които се оказаха от моя отбор и въобще хора, които така като мен също се опитват да намерят някакви отговори на въпроси, да окажат своето положително влияние върху средата, в която живеем. И общо взето, като спомен, ще ми остане нещо много незабравимо и се надявам да продължи по някакъв начин в други форми и за напред.